Здравейте, аз съм Христо и днес съм в офиса на KBC Global Services, за да ви запозная с Емил, който е пазител на информационния трезор. Здрасти. Здравей. Ти си пазител на информация за милиони, така ли? Да, може да се каже. Обичам да се вживявам в ролята на един дигитален супергерой. Да бъдеш Information Security Officer означава да търсиш и да откриваш рискове в приложенията на компанията, в този случай KBC Global Services, и да намериш начин да ги минимизираш или да ги премахнеш изцяло. А коя е най-интересната част от твоята работа? Бих казал, че най-интересната част от работата ми е факта, че работи с всевъзможни хора и с цялата компания, като те работят по коренно различни проекти, но едното общо нещо, което те имат, е, че всички търсят сигурност в своите проекти. Разкажи ми за някое предизвикателство, срещу което си се изправил. Може би най-голямото предизвикателство, с което съм се изправил до момента, е да убедя колегите си да не натискат фишинг линкове. KBC Global Services предлагат много бенефити. На тебе кой ти е любимия? Мисля, че любимият ми бенефит трябва да бъде мултиспорт карта, с която мога да спортувам където и както се поискам. Кой ти е любимия спорт? По принцип футбола, но също така обичам и да ходя да бягам. А любимото място в офиса? Трябва да бъде Сър Студио. Има сантиментална стойност за мен, тъй като там проведох една кратка лекция относно другата ми голяма любов — астрономията. Сега ще въпрос за ровър, който ще отиде на Венера, подготвен от НАСА, и аз имах малко участие в този проект. Вау, много ти благодаря. И аз благодаря.